Ох, стана ми много студено вече. Дръж се, нали? Точно за това си скъпах с нафтата. Мале. Добре дошли в ден 13 от преобразуването на обикновен товарен бус в мечтания кемпер, с който ще обиколим Европа. Докато моята приятелка Мариана работеше над предизвикателството от предишното видео, ние с баща ми взехме да монтираме дизеловата печка. В началото всичко си вървеше по план. Успяхме да свържем печката директно към резервоара на буса. Да не повярваш, но и всяка част, от която се нуждаехме, вече си беше в комплекта. Дупката даже не се получи точно там, където трябваше. И след като свързахме всичко и взехме да я тестваме, Ще тръгне. Ами, не тръгна. Бързо осъзнахме, че имаме два проблема. Първият беше, че дизела все още не е стигнал до помпата. Този майстора лесно го разреши, като се написа малко нафта, но оттам дойде и другия проблем. Филтъра, който дойде в комплекта, беше пълен фалш и капеше. На мен се падна честа да го сменя с нов по-здрав, че да няма повече течове. Така! Мале. Колко ще ни трябва тук? Време е да го залепим. Че изтече нафтата от целия резервуар. Не става, не влиза. Мале. Не мога. Така, следващото. Идеално. Влезна ли? Не пуса. Отече ли през YouTube? Да, другата не съм изкарал. Как не си изкарал, бе? В крайна сметка се оправих и отидох на една бърза проверка да видя Мариана докъде е. Внимай, не е много злея. Само е... Добра работа. Да видим сега дали и печката ще запали. Ако сте стигнали до тук, ще ви бъда безкрайно благодарен, ако харесате видеото и ни последвате. А ние ще ви обещаем да документираме всяка част от нашите приключения. Мале екстра, колко бързо греем. Говорим, че греем много топло. Въпреки че се направих мазало, съм най-доволен, че Мариана вече няма да казва: